Министър от кабинета Борисов с обвинения за Белене. Делян Добрев е обвинен за умишлена безстопанственост в особено големи размери. И понеже Добрев е депутат, прокуратурата поиска имунитета му. Какво точно е престъплението и как отговори на прокуратурата Енергийното министерство от нашите репортери? Първо към Марина Стоименова, която е пред парламента. Здравей, Марина. Най-напред, падна ли имунитета на Делян Добрев? Добър вечер. Според прокуратурата, когато първия кабинет Борисов е прекратил проекта Белене, веднага след това е продължил и плащането към фирма наета за строежа с знанието на тогавашния министър Делян Добрев. Така според държавното обвинение са нанесени щети за над 4,5 милиона евро. Според прокуратурата на лице са достатъчно доказателства за това. Затова и главният прокурор поиска имунитета на Делян Добрев, който в момента е депутат в Народното събрание, а той днес дойде в парламента и сам се отказа от него. Работихме заедно с Надя Ганчева. 2004 година правителството тогава наема фирма Парсънс като архитект-инженер за изграждането на Белене. 8 години по-късно правителството на Бойко Борисов спира проекта. Взехме решение да прекратиме проекта Белене. Да, окончателното ни решение. Абсолютно. Въпреки това, Делян Добрев продължил да плаща на Парсънс. И така, според прокуратурата, нанесъл щета на държавата. Неговото бездействие е довело до неизпълнение на ангажименти от държавата. Настъпила щета, както ви казах, 4 милиона и половина евро за НЕК. Министър-председателят няма ли контрол върху тези плащания, върху сделката, която е сключена и върху това, че тя е трябвало да бъде прекратена или че не е прекратена? Държавната политика в областта на енергетиката се осъществява и контролира от съответния министър. Министърът със сигурност е бил наясно, тъй като НЕК са го информирали изрично. Включително са му предлагали варианти за прекратяване на договорните отношения. Подадох си заявлението писмено за отказ от имунитет. Не съм виновен за нищо. Това много бързо ще се докаже в съда. Да, верата на хилядолетието Белене. Се надявам да бъдат намерени истинските виновници, защото искам да припомня, че далаверата Белене бе спряна с мой подпис. За тези незаконни плащания се заговори още през 2013-та от Мария Капон и от първоначално обвинение за Белене Богомил Манчев. Именно той посочи министрите като виновни. Не е замразен. Бъркате понятието. Не е замразен. Взето е решение и не е изпълнено по вертикалата. Значи министъра не е написал разпореждане на БЕХ, БЕХ не е написал разпореждане на директора на Националната електрическа компания. Те може да ми повдигат каквито искат обвинения, но ще ги платят всичките пари с лихвите, до една стотинка. Тогава Делян Добрев отрече да е плащал по Белене, след като проектът е спрян. Сега сам си даде имунитета, но не каза дали е знаел, че плащанията са продължили. На първото заседание на Министерски съвет, в което внесах доклад за спиране на далаверата Белене. Надявам се, прокуратурата намери истинските виновници за най-голямата далавера в историята на България и за потрошаването на всички пари. Прокуратурата обяви, че ще има още обвинения по проекта Белене. Дали ще има още министри, обаче не казаха. Има свидетелски показания, множество документи за това, че са изплатени тези парични суми. Има доказателства за още лица. Това не е края на процеса. До тук с обвинения по Белене се здобиха двама бивши директори на НЕК и двама бивши министри – Петър Димитров и Делян Добрев. Именно част от първите обвинения, а и опозицията миналата седмица намекнаха, че прокуратурата всъщност е въвлечена в предизборна кампания и обвиниха за това управляващите. В петък в студиото на Здравей България именно Делян Добрев опроверга това и заяви, че не се участва в никаква кампания, случайно или не, 3 дни по-късно и срещу него има повдигнато обвинение. Както разбрахте, очакват се още такива. По казуса Белене информация на Марина Стоименова.